Здравейте! В този урок ще ви покажа основните менюта при работа с GIS-карта 2011. Ще започнем с това, че в програма Panorama 11 или GIS-карта 11 се създават няколко файла. Основният, който е с разширение SID, името на файла е разширение SID, който представлява самата карта. Създават се няколко допълнителни файла, които съдържат координатите и описателни елементи за картата, и както един лог файл, който съдържа всякаква информация за корекции върху картата, кога и от кого. Затова е препоръчително, когато се създава нова карта, тя да се създава в една отделна папка. Така, най-отгоре при работа с програмата се появява името, версията на програмата и пътя от които са отворени картата или картите. Най-отдолу се появява, ако има име на картата, не име на файла, име на картата, него общо описание, проекция и колко обекта съдържа, координати на долния ляв ъгъл и малко допълнителна информация. Движението става с бутона на мишката, с натискане на скрол. Зума е също с скрола. Избора става с ляв и десен бутон. На втория ред от менюто е меню файл. Нова. Може да се създава нова карта, план, дем модел, растер и класификатор. Класификатор означава система от условни знаци. За всяка една карта, за да бъде създаден, трябва да има тази система от условни знаци. И тя се намира картата в тази папка и е с разширение RSC. Така. След това менюто Open, меню Close, естествено меню за последни отворени карти, които са неактивни, означава, че са изтрити или ги няма. След менюта за сървъри на карти, споделят естествено Web Map Service, Web Future Service или Web Coverage Service, Atlas, опции за добавяне на карти, растри, матрици. Тук под матрици се разбира DEM модели, TIN модели. Същите възможности за добавяне на директория на няколко обекта заедно. Импорт от големите формати. SXF, TXF и DIR са форматите за Руската федерация, които са стандарти. KML, DXF, Shape, MIF, дъга на HML, схемите, XY hash, импорт на навигационни данни, GPS, тъката и всичките полския формат, импорт на растри или матрици, класическите растри, матрици и SRTM модели, както се вижда, импорт от Web, т.е. импорт растри от сървъра на Digital Globe или от сървъра на Google, експорт отново SHF, Google, AutoCAD, Shape, MIF, класическите аеронавигационни данни, полския формат и тесно в raster. Save, Save As, Print. Меню Edit, основните команди, които са в Windows среда, Undo, Copy, Copy Selected Object, Paste, класически команди. View. В тази команда View, този модел View има няколко варианта. Както виждате, на третия ред прозорчето Open се дублират с ето тези иконки. Вторите иконки дублират меню View, ето тази опция. Map Content, т.е. съдържанието на картата. При натискане на този бутон се отваря нещо като менеджер на картата, в което се показват кое обекти или кои слоеве да се визуализират или не. Най-отгоре се показват колко карти и кои карти има в отворения прозорец. Така. При отваряне на картата се показват всички слоеве и всички типове обекти, които има. И потребителя може да избере кои да се визуализират или не. Следващия модел Map Image. View Map Image.
Тук потребителя разполага с няколко опции за визуализиране на екрана. Нормален, т.е. както се появява само на екран, нормален с възли. Разликата между нормалния и принтерния вид е, че при нормалния вид всичко е в пиксели и може един обект да бъде различен вид в вид нормален или вид принтерен. Т.е. това, което се види на екрана, не е нужно да се спечата така. Това е направено основно в помощ на оператора, защото когато работи, може да му е по-удобно нещо да го вижда в черно или да е запълнено с някакъв цвят, който в последствие не трябва да се отпечатва. Ето, това е режим нормален. Това е режим нормален с възли. Виждате аналогично същия цвят, но се показват и точките от обекта. След това драфт, т.е. само линии без запълване. Модел на само линии с точките. Следващите модели, принтер на растера и принтер на вектора. Т.е. при принтер на растера, ако отдолу има някакво изображение, то ще се визуализира. Някакъв имидж, примерно сканирано е така или нещо друго, то ще се визуализира и изпечата. А принтер на вектора е само векторната информация, без допълнителни картинки. Така, видяхте разликата между нормалния и принтерния вид. Отново тук може да се сменя, зависимо дали потребителя иска да ги види в RGB или SMIC палитра. Независимо дали какво визуализира потребителя, начинът на печатане на елементите от картата се определя в класификатора и системата от условни знаци. И то винаги се печата в SMIC палитра, а не в RGB. Аналогично имаме как да се виждат матриците, т.е. да е модела, цветно, полутоново, в смисъл с черно-бяло, полутоново, или след като от тези полутонови какъв да е релефа. Тоест, освен хипсометричното оцветяване, има и релеф със светлосенки. Има варианти за виждане на тин модели. Така. Нещо, което е много полезно, е списъка с растерите, картите и матриците, и както и геопорталите. Тази опция, ето този целият списък, се дублира от ето това бутонче. Show Data List of Map. При натискане на него се показват данните, какво се съдържа в нашия отворен проект. Колко карти има, в момента имаме две карти, кратко превю или кратки параметри на посочената карта, растри, колко растера имаме, които могат да бъдат изключвани, включвани или добавени, но могат едновременно да бъдат добавени от тук. Не е нужно да се минава през менюто от File Add. Аналогично говорим за DEM модели, които демек тим или области от точки, както и за геопорталите. Също могат от тук да бъдат добавени. В момента, в който нещо е с син тик, то означава, че се вижда, визуализира се. Ако има червено кръще, т.е. е скрито. Тук може да се управлява. С меню Properties може да се избира дали или с десен бутон, при кликване върху карта или не, може да се избира дали да се вижда избрания обект, дали да се редактира или дали въобще да може да се позволява да се селектират обекти от него. Тоест една карта или нещо може да ви бъде заключено без и само да го бъде използвано като подложка. Следващото от модела е външни параметри. Това позволява виждане на точка от екрана в Google или в някои от другите. Тези позволяват опция на импорт, нещо като карти, фрески или някакви такива документи, които са допълнителни към менюто. Меню Search, търсене и маркиране, дублира се от фенерчето на долния ред. Основно, търсене и маркиране, класическо,
появява се прозорец подобен на този с визуализацията на карти по слойното определяне, от което потребителя избира кой слой и какъв тип обекти да избере. Има и още допълнителни характеристики, които ще разгледам в последствие. Отново, търсене по заявка, търсене по площ, търсене по име, адрес или модел. Ръчно маркиране на обектите и маркиране по рамка и параметри. Следващото важно меню е меню Tools. От него се извикват параметрите за чертане и от някои от базовите параметри на GIS карта версия 11. Меню Tools изисква основните команди на GIS карта. Основно Map Editor, т.е. редактор на карта, дублиран с бърз бутон F4, изисква основните параметри за чертане, избор, корекция или изтриване на елементи. Tools Map Computer, дублирано с Shift и F5, извиква контекстно меню, в което може да се извършат всякакви изчислителни операции върху обектите, буфери, определяне на обеми или сравняване на матрици, на дем модели, на растери, включително и калкулатор. Значи, следващия модел е Map Sorting, т.е. F7. Когато се чертае от няколко потребители в една и същата карта, която се позволява от системата, системата прави няколко различни копия на всеки конкретен монитор, после които обединява. И при даване на сортиране на обектите се изтриват такива дублирани и се комбинират данните. Също така, когато се работи от един потребител и се начертаят голям брой обекти, системата изтрива част от кашираните си данни и позволява по-бърза обработка. Tools F8 View Passport, т.е. вижда се паспорта на картата, т.е. нейните основни данни. Име, класификатор, име на файла, име на картата. Трябва да се прави разлика. Тип на картата. Този тип е направен за карта в координатна система BGS 2005 и този мащаб 1 към 5000 е така. Понеже ще работи в местност близо до София, става въпрос за зона 34N. Всичките карти, които са с стандартизиран мащаб и номенклатура, могат да бъдат изчертани автоматично, т.е. автоматично да им се определи рамката. Ето, това става от, когато се чекне това тикче, територията да се лимитира от рамка. И тук се въведе номенклатурата. Автоматично са изчислени координатите в правоъгълни и аналогично географски координати. Има опция да се вземат параметрите от файл, от HTML схема или от друга карта. Следващото меню навигатор на картата изкарва малко прозорче, в което ако се работи с много големи карти, човек може да си запази някоя отметка, примерно като ще се казва едно или нещо подобно, и последствие мога да отида до нея, без да се наложи, запазвам просто позиции на картата. В този навигатор също има опции, които да се показват. Дублират се нещата, които да се показват или не в него. Няма връзка между това, което се показва в навигатора или в самата карта. Двете работят абсолютно автономно. След това навигатор в 3D режим, т.е. използва се 3D визуализация, 3D карти. Легенда на картата, дублиран бутон F11. Показва се основните, кои обекти са налични в картата.
А тук също може да се издава видимост или не върху обектите. Както и може да се изчертават, когато се избере от тук, може да бъдат изчертавани по някои от тези методи. Аналогично показват се матриците, растрите, геопорталите или ако има някакви документи. Примерно екселски файл, wordовски файл, някоя карта връзка, които са въведени към тази карта. Отново, меню Tools, редактор на класифайерите, редактор на класификатора, изкарва прозорец, в който се позволява създаване и редакция на нови класификатори. Също ще бъде разгледано по-късно. След това меню Tools, геодезически редактор, стандартните изчисляване на пикети, импорт-експорт на текстови файлове от различните тотални станции, квартали, класическите измервания, така нататък. GPS Device Connect има опция, ако дискарта е закачена на мобилен компютър, към който има свързан GPS приемник, да си човек извършва полско обновяване. Той на място вижда какво има върху картата и на място може да го промени. Ако е объркан, примерно тип гора или тип нещо, на място може да се промени. Има опция за трансформация, както има опция и за параметри на трансформацията да се изчислят. Меню Raster Editor, т.е. редакция на растрите. Отварят се растри, могат да се рисуват от типа на Paint, т.е. основни базови фигури, правъгълничетата, кръгчета и този тип запълване. Не изцяло геодезическа редакция. Предпечатна подготовка, опция за задаване на допълнителни панели. Т.е. потребителя може да изкара някакви бутони, които използват най-често и да му бъдат добавени ето тук. Опция, както и потребителя да си кастомизира, т.е. да си добави или изтрие някой бутон, който не му трябва. С бутон F12 или малка светкавичка, която всъщност е дублирана от тази светкавичка на третата линия, се пускат апликейшените, т.е. градените задачи в дискарта. Тях също ще ги разглеждаме по-късно. Меню Base, т.е. опция за създаване, отваряне и обработка с бази данни, добавяне на проект към бази данни, свързване с класически бази данни и така нататък. Scale може да се зададе фиксирана мащаб, zoom in, zoom out, аналогични дублирани с тази лента. Options, координатни системи, локални координатни системи, проекция, опция за цветове и опция на екрана, т.е. възможно е, ако някой има проблеми с цветно зрение или цветно виждане, т.е. не вижда някой определен цвет или определен нюанс, или предпочита да работи някой по-друг нюанс, който не му мари очите, може да смени цвета, примерно зеления, могат да покажат да се визуализира червен или нещо подобно. Това нещо няма да се отрази на печата на картата. Ще се отрази само единствено върху визуализацията на екрана. Опция на екрана, на колко да се зумва, колко да се визуализира и така нататък. Когато тази чавка е включена, долу в левия ъгъл при редакция, избор на операция, се показва нещо като подсказки. Опции за номериране и скалиране на обекти. Както споменах, дискарта 11 има вариант за опция за работа върху една и съща дискарта от няколко потребителя. Тоест на някой компютър, няколко компютри, които са в мрежа или в интернет, могат да работят върху една и съща карта. Какво да прави дясния бутон, какво да прави колелото на мишката,
Това може да се коригира от потребителя. Тук показва, както казах, езика. Това е ключа, тапата с номера. Ето тук тези забрана за достъп до картите. Меню Windows, класическо меню за Windows, познати. Меню Help, класически Help, F1, клавишни комбинации и информация за картата. Меню Help се дублира и от този бутон, който е покажи ми кое какво е, т.е. когато той е активен, аз тракайки върху който да е бутон, влизам директно в неговия Help. Както преди малко казах, повечето менюта тук са изкарани основните. Единствено това е менюта за базата данни, за цветово, принтер. Това е моето системно меню. Единственото, което не обясних, са така наречените позиции, т.е. както в навигатор на картата, тук също има възможност за сейфане на позиция, т.е. искам да се запазя това място тук, сейвам го, отивам някъде и да не го търся. Още няколко пъти с това бутонче се връщам на предишното място. Това са основните менюта. В следващите уроци ще разгледаме подробно част от тях.